Да, и става на 16 години. И като рожденик сме ви подготвили невероятна промоция. Над 7000 продукта, които ще намалим на до 90%. Apple, Samsung, Karman Kardon, JBL, Unique. Абе, всичките продукти, които вие сте си харесвали някога, съм ви показвал в YouTube канала, сега са намалени на до 90%. Сега е момента. До март месец, до края на март месец. Може да ги вземете. И колеги, конфети. Дайс на 16. Ние черпим, отивайте в сайта и вижте намаленията.